Целта на този модул е да насърчи обмена на добрите практики в рамките на склада и средата в помещението за съхранение. Той ще разгледа по-специално съхранението на третираните семена. Третираните семена трябва да се съхраняват в суха и обезопасена сграда с добра вентилация. Трябва да се внимава при транспортирането и складирането на третирани семена. За да се запазят качествата им, съхранявайте семената надежно. Когато шофирате мотокар, винаги спазвайте добрите практики. Носете предпазен колан, подавайте аварийна сигнализация и се запознайте с потенциалните опасности в района, като хора и други камиони. Условията за съхранение варират в зависимост от конкретните пакети, които се складират. Уверете се, че всички наредени пакети са стабилни и обезопасени. Поддържайте пътеките и маршрутите за достъп на автомобили свободни и поддържайте добра видимост. Достъпът до областта за съхранение трябва да бъде ограничен само за оторизирани и обучени лица. Всеки, който работи в склада, трябва да носи подходящи лични предпазни средства съгласно местните разпоредби. Дори и в най-добрите складове, понякога се случва разпиляване на семена. Разпилените семена трябва да бъдат своевременно почистени, за да се избегне разпространението им из цялото съоръжение. Не забравяйте да носите подходящи лични предпазни средства, когато почиствате разпиления материал. Чистите и подредени складове пречат на вредители като плъхове, мишки и птици, което допълнително защитава безопасността на семената от замърсяване. Превозните средства за доставка трябва да бъдат годни за целта. Проверете ги за повреди, течове и така нататък. Минимизирането на проникването на влага гарантира, че семената ще достигнат своето место назначение в добро състояние. Когато предавате третираните семена за превоз, уверете се, че съответната документация е била попълнена и предадена на шофьора на камиона. Накратко, правилното складиране и съхраняване на третираните семена е важна част от веригата за доставки. В склада трябва да влиза само подходящо обучен и упълномощен персонал. Условията за правилно съхранение гарантират, че вашите третирани семена имат най-добрия шанс да постигнат отлична реколта на полето. Когато работите в склада, спазвайте добрите практики за безопасна работа с мотокари и се уверете, че чувалите с третирани семена са подредени безопасно. Всички разпилявания трябва да бъдат почистени бързо, като носите подходящи лични предпазни средства. Превозните средства, използвани за транспортиране на семената, трябва да бъдат в добро състояние и годни за целта. Благодарим ви, че отделихте време да гледате видеото ни «Промишлено складиране и съхраняване на третирани семена». Сега ви каним да направите кратък тест като потвърждение, че сте запомнили основните послания в това видео. Благодарим ви!